Здравейте, YouTube! Аз съм Данко и това е втори епизод от паркур маповете ми. Нали, не моите, които игра. И това е Island Sprint Parkour. И да, това са правилата тук. Fun, simple sprint parkour, enjoy. Record your time, make a YouTube video about it. Made by Unspeakable Gaming, made by one, two players, two parts, not the same though. Няма значение. Да, съм на креатив мод. И нека да започваме. Start here. О, да, даваме спринт. Or left. Предпочитам надясно. За първи път го играя. Опа, фейл. Връщам, ще правя така да се връщам от миналото блокче. Не съм много добър в спринт джъмп. Да, в спринт маповете, но ще се постарая за видеото. И да, фейлнах пак. Така, това е вече втори епизод. И за това ще има линк в описанието да си го изтеглите. Така. Надявам се да не е много дълъг. Ако дълъг ще го направя на две части. Но тук. Ого. Паднах в лавата. О, емералди, диаманти. Ако бях на Survival, ще да се кефя. И да видим. О, да телепортираме. Очаквах да фейлна тук, но явно не фейлнах. Така, този има още 3 мапа, които ще изиграя. И тази поредица ще приключи. И искам идеи от вас, каква поредица се започна. Мисля да игра на Happy Wheels. Доста известна игра. Доста хора играят на нея. Така да се ръчим към мапа. What way do you go? Left or right? Я надясно този път. Сгрешихме. Съжаление. Това миналия път беше надясно. Сега явно нарочно искат наляво. И отново се телепортирах. Интересен мап. По-хубав от миналия определено. Не ми хареса много миналия. Wipeout-а. You break the congrats. Did you go the other way? What was your time? Posting on YouTube. Mapmaker, Unspeakable Gaming. Did you go to the other way? Press the button to go back. Press the button to go back. Така. И сега той. Ще видите времето ми на... Да, ще го сложа в описанието. Времето ми. И да, това беше втори епизод от Parkour Maps. Харесвайте, сабскрайбвайте се. Аз бях дървото. Данко, а.к.а. дървото. И да, довиждане.